Анализаторите мислят, господин Симеонов, че най-лошото е отминало. И че 2013 вече може би няма да бъде толкова трудна и тежка, както е била 2012. Дано да се прави. Според някои класации рискът в кризата в еврозоната, тук има колеги банкери, те ще кажат дали съм права или не, поставят този риск на еврозоната вече на 6-то място в глобалните рискове на планетата. От 3-то за 2012, сега отиваме на 6-то, което е все пак нещо обнадеждаващо. Да, аз си мисля, че е нещо обнадеждаващо. Самата философия на председателствата на Европейския съюз много добре се илюстрира от мотото „Единство в многообразието“ и няма как да не отчетем, че самата идея да периодично, циклично да сменяме гледните точки е много добра. Защото всъщност Европейския съюз е много трудно да имаме само една гледна точка и всъщност е полезно по отношение на политиките, които демаркират общото ни бъдеще, да поглеждаме от един или от друг ъгъл. Ако датското председателство си постави като приоритетна задача извеждането на Европа от кризата, ако кипърското председателство работеше за една по-добра Европа, обаче с специален акцент, свързан с гражданите, с солидарност вътре, солидарност по отношение на нашите съседи, съвсем нормален и в някаква степен очакван акцента на ирландското председателство по отношение на общност, на стабилност, работа и растеж. Ирландия като страна, която е преминала през възстановяването, може да бъде двигател на това възстановяване в цяла Европа. Разбира се, трябва да работим в рамките на икономическата и фискална рамка, да имаме предвид различията между отделните страни, високите нива на безработица, трудностите, пред които е изправена цяла Европа, включително и Ирландия. Ще си позволя да говоря не само от името на българския бизнес, защото ние много често се допитваме до него и знаем какво мисли, но смятам, че понеже не отдавна завърши и едно изследване в целия Европейския съюз, даже и в някои страни извън Европейския съюз, но близки с перспектива към присъединяване, да кажа, че тези послания и тези намерения наистина звучат като добра музика и аз ще се радвам тяхните така въздържани прогнози за ръста в европейската икономика да бъдат опровергани. Никой няма да се разсърди, ако това се случи по време на ирландското въпроси, които управляващи се взели по-твърди позиции в някои случаи. Ако интересите на българския бизнес и в частност достъпа до кредит налагат, аз мисля, че някои позиции би следвало да се преразгледат, за да може да създадем условия за тези, които имат идеи, да не бъде преградено от тяхното осъществяване, от труден достъп до кредит и от невъзможност да изготвят бизнес план, който в сегашните условия на много жестока конкуренция да им позволи с достъпните нива на кредитния ресурс да се справят и да осъществят своите предприемачески планове.